Аз съм направила малка така презентацийка за моя път. Ще се поглеждам нататъка, после ще имам и един подарък нося. Само един нищо, че сте толкова много, но после ще си лягаме заедно. Добре. Първо ще започна с моята лична история, как аз започнах да се занимавам с бизнес. И така, може би преди да започна да разкажам, да кажа, че ръководя една агенция, също правим сайтове и онлайн маркетинг от около 20 години, 18 всъщност е, т.е. не си личи колко съм старила. Имам 3 деца, написала съм 12-13 книги по отношение на комуникации, на бизнес, на онлайн маркетинг и така нататък. Тук е най-новата ми, която излезе в ноември. Единия си бизнес съм го продала във времето. Обичам да градинарствам, обичам да чета книги и освен това съм активист за по-добро бъдеще на България. Тоест протестирах. Благодаря. И затова виждам тук много се чувствам в свои води с вас. Та ще ви разкажа личната си история и след това ще дам някакви неща, които ми струва, че са важни, когато се почва бизнес. Така как започна всичко? Аз учих 3 висши образования, най-различни, хуманитарни, съвсем нищо нямащи общо с това, което правя в момента. И дойде тази зима, вие сте твърде млади, вероятно тогава сте родени някъде. Когато аз бях студентка и започнах да работя като асистент в един научен център в Софийския университет, изследвахме интелигентността на децата и как да я повишаваме. И тогава в тази зима, която така е останала в българската история като Виденовата, моята заплата на асистент в Софийския университет стигна колосалната сума от $4 за месец. И аз казах, не мога повече. В същата зима мои приятели от Австрия, от Германия ми изпращаха кибритени клечки и свещи, защото положението в България беше много брутално. Но тогава реших, че няма да се занимавам с научна кариера, защото просто ми се струваше немислимо и че ще започна свой бизнес. Тогава моят гадже и двама негови приятели, те тримата учиха в учиха строителни инженери. И тук картинката е друга ден, но 3+1 направихме перфектната формула за начало, направихме заедно фирма. Всеки от бащите ни инвестира по 1000 лева в нас. 1000 лева тогава горе-долу като 1000-2000 сега. И си купихме 3 компютъра и 1 принтер. И така взехме едно мазе под наем в центъра на София и започнахме да извършваме компютърни услуги. Аз учих френска филология, а те учиха за строителни инженери и почвахме да правим компютърни курсове, защото тогава това беше 96-та-7, никой не се занимаваше с такива неща, пък ние поназнаевахме компютри. Така, тогава компютрите бяха, нали, не като сега. Едни такива много големи, бавни, черно-бели, после вече и цветни, имаше Windows 9.5. Уха! И така. След това, обаче, естествено, както винаги в фирми, които започват от 2, 3, 4 души, в даден момент съдружниците се разделят. И също ние решихме, че трябва да се разделиме. Сега всеки от нас 4-мата прави нещо различно в момента, 20 години по-късно. Но аз се захванах да водя тази фирма ABC Design, която и до ден днешен водя, и после разработих някакви други проекти. Обаче трябва да ви кажа, това наскоро го установих, че хората, които правят бизнес, самите собственици на бизнеса са големи самотници. Защото всички останали доста не ги обичат. Каза, той е шеф, нали? Той тук командва парада, дава заплати, съкращава, назначава, цербери и така нататък. Така че никак не е лесно да си водиш сам колата, да си оправиш сам колата и да буташ. И който се прави сам бизнес, трябва да знае, че това е така, изисква много хъс. И да знаеш, че ще бъдеш самотник. Нали? Ще имаш малко хора, с които ще си говориш и те ще разбират. Защото едно е да си на заплата, друго е да даваш заплати. И това е. Така. И аз се еманципирах. Успоредно с това вече споменах, че имам 3 деца.
И специално тук за момичетата искам да кажа. Първо, много се радвам, че има горе-долу, да кажем, 50% момичета, което е супер. Браво, Пловдив! Много е яко това, честно ви казвам, защото обикновено на такива събирания има много малко момичета и аз така трябва да зра поглед само в едно-две, а вие тук сте толкова много, че ме кефите. И, нали, класиката е, жени ще правят бизнес глупости. Жените да си готвят манджите там, да раждат деца и да кърмят, разбира се. Кърменето не отпада, хора. И затова и съм сложила тази снимка. Това е италианска евродепутатка, която си отгледа детето в Европарламента и много беше популярна с това, че си кърмеше там по време на сесия, което аз много го харесвам. Между другото, предни пъти съм идвала точно в тази зала, съм изнасяла няколко пъти лекции. Единият от пътите детето ми беше съвсем бебе, едно от третото ми майче и ме чакаха отвънка да кърмя. Така че не отпада кърменето, обаче децата не пречат на бизнеса по никакъв начин. И при мен лично се получи така, че успоредно с работата успях да си ги и отгледам и кърмя достатъчно. Последния 2 години съм го правила, така че беше плътно с мене по срещи и навсякъде, където съм пътувала и това не пречи. Тоест, искам да кажа, че наистина факта, че ще си занимаваме с бизнес, не трябва да ни ограничава личния живот и обратното. Двете неща върват паралелно и даже е страхотно вдъхновение. Аз мисля, че тук за това жените имаме повече шанс. Защото има допълнително вдъхновение, което хич не е малко, честно да ви кажа, или поне при мен е така работи. После си продадох единния бизнес. Всъщност, още като беше 2000-2001 година, започнахме да ни правят due diligence и да ни обследват от разни от Европа и от щатите фирми. Искаха да ни купят, обаче после точно да ни купят и балона гръмна, дете помните. Вие пак сте били много малки, но имаше един такъв момент, в който IT бизнеса беше overestimated и имаше малък срив в нещата. Тогава не стана, обаче втория път бях вече развила една друга фирма, която бяха ни онлайн медии. Разбира се, въобще не звучи секси онлайн медии, обаче тогава беше топ of the топ и бях направила, пак благодарение на това, че бях майка, видях, че когато родих първия ми син, имаше форум в Dir.bg, бъдещи майки, още нямаше БГ мама, имаше форум бъдещи майки и оттам тръгна и Марина, която направи БГ мама, а пък аз направих сайта аз жената. Защото нямаше сайт, в който да има концентрирана информация за жени, аз го направих тогава и успоредно това 6 месеца по-късно, 3 месеца по-късно, на 1 юни тръгна сайта Аз детето. И така бяха Аз жената и Аз детето, много хубаво ги избутал 10 години, много имаше апетит към тях. Разбира се, сега вече са съвсем различни, но накрая ги продадох 10 години по-късно. Част от играта на това да правиш бизнес е да си готова в даден момент да го продадеш, което за жените е малко по-сложно. При мъжете това е стратегия, нали? Да направиш нещо яко и да го продадеш. Докато аз малко така майчински го четох и че нормално повечето жени гледат майчински на бизнеса си и ми беше много трудно, аз чувствам много лошо, че съм си продала много децата. Обаче помогна. И беше някакси оценка, че съм се справила. Тогава ме наобикаляха различни инвеститори. И мъжът ми каза, следващия ще даде повече, следващия ще даде повече. И накрая, разбира се, не го продадах, колкото ми предлагах по някое време, но на някъде 7-8 път го продадах. И така че готиното на това да направиш един бизнес добър е някой да иска да ти го купи. Дали ще го продадеш или не е друг въпрос, но ако това е истинската оценка, че си се справил, някой да не ти каже, ети тук е една купчина пари, защото си се справил добре. Не е толкова лесно ден, но се случва. И така, аз сега ще разкажа още някои неща, които мисля, че са нужни, за да стартирате и да стартираме въобще успешен бизнес. На първо място смятам, че хората трябва да имат мечти. Тук виждам страшно размечтани лица, което много ми харесва.
Разбира се, в училище и в обществото като цяло всички искат да ни взимат мечтите и хората да нямат мечти. Не, ти сега учи, там, нали, после си работи на 8 часа, взимай си заплатата твърдата и всичко ще наред. Обаче не е точно така, нали? Трябва да опитваме да правим някакви други неща и да не забравяме да мечтаем, защото всъщност мечтаем до към 7-8 години, докато четеме приказки и после вече спираме да мечтаем. Според мен това е изключително важно условие за успех. Второ, за да правим успешен бизнес, освен да мечтаем, защото разбира се и артистите мечтаят, само че не правят много добре бизнес, не се продава добре като цяло. Трябва да мислиме и то out of the box, това е голямо клише, обаче е истина. Нали? Защото всъщност много е лесно да... Нали, тук става просто, ако ще правим истински бизнес, който ще е нещо иновативно, което накрая ще може да продадем. Защото ако направим поредното магазинче на улицата, в което ще продаваме обувки от Китай, нали, няма иновация, да, може би ще се изхранваме, но няма да правим истински бизнес. Истински бизнес може да правим, когато правим някакви иновации, предлагаме нещо по-добро, за по-малко пари, по-хитро, нещо, което прави хората по-щастливи. Това изисква такова нетрадиционно мислене, детско мислене. Аз затова казвам, че приказките много помагат или някакви такива фантастични неща, които гледаме или четем. Освен това, за да сме успешни в бизнеса, трябва да правим сметки. Особено когато сме в началото, вашето събиране тук е под мотото за стартъп, нали, първи стъпки в бизнеса. Първите стъпки в бизнеса изискват много сметки. Това значи един Excel, който ви е постоянно отворен на екрана там и в който внасяте всеки разход, всеки приход и преперите там, защото всъщност истината е, че повечето хора не мислят колко много разходи има свързани с един бизнес. Нали? То са ДДС-та, то са осигуровки, то е счетоводство, то са за авторски права, след това за някакви всякакви други услуги, за всяко нещо се плаща. И де-факто, ако не си правим добре сметките, може да се окажем без пари за доста дълъг период от време. Ако стоиш дълго без пари, ще те изтощи и ще те накара да спреш да правиш бизнес, което не е добре. Затова Excel нека ви е първи приятел, защото мисля, че е важен. И така, трябва и много работа. Не знам дали го казахме до тук. Ама освен да мечтаем и да смятаме, което е така леката част от нещата, трябва да си бачкаме. И да стоиме до много до късно. Това си спомням, че в първите 5-6-7 години сме работили в моята фирма зверски с моите съдружници, там де ви показах. Като бяхме още и по-млади, разбира се, нон-стоп. Освен това, то като си предприемач, то не може да спиш, бе, то е някаква болест. Нали, отвътре те бута да станеш, да правиш още по проект, да смяташ, да мислиш, да чуеш кои хора да включиш, да пишеш мейли през нощта и така нататък. Да ти отговорят в 4 и ти да станеш и в 5:30 да отговориш също. И така. Така че това е едно такова типично състояние на една постоянна будност, нали, на предприемачите като цяло или хората, които искат да правят бизнес. И още е работа, защото всъщност истина е, че колкото и да мечтаем, ако само се лежиме и си мечтаем, няма да стане работата. Трябва си много да вложим усилия. Без усилия няма резултат, в която и да е област. И така, другото, което трябва да сме абсолютно наясно е, че не винаги всичко става. И провала е абсолютно важна част от пътя. Защото провалът те прави по-силен, провалът е страшни уроци, ако успеш да си извлечеш някакви ползи от него и ти помага да продължиш нататък. Естествено, провалът е част от играта и някои хора са до там. Но същинските ще си го носят и ще продължат нататък. Неуспеха е наистина важна част от нашия път и ние, ако сме наясно предварително с това, ние си по-лесно да го превъзмогнем.